Къде българската войска унищожава 15-хилядна румейска армия през 499-та? Каква е причината за тази война? Срещу кой народ е построена дългата стена на Цариград от император Анастасий от 505 до 512? На тези и много други исторически въпроси можем да си отговорим в книгата «Ураган над Балканите». На гости ми е авторът, доктор Николай Колев. Здравей, добре дошъл! Здравейте, благодаря за възможността да поговорим върху тази книга. Ти ще ни кажеш всъщност кой исторически период обхваща книгата? Значи периода между 500-та и 600-та година. Защо реши да се захванеш точно с този период? Кое те привлече? Ами, по това време наистина има един ураган над Балканите. Случай за толкова много събития, които са от съществена важност за българската история, че са толкова малко известни на нашия читател, така че реших от историята на България през погледа на старите автори да извадя един скелет и да го романизирам. Като по такъв начин, по популярен начин разкажа за събитията, които са ставали тогава. И фактически има четири главни героя. Да. Единият Виталиан. По това време има съвременник, историк, написал на Копски, че България между Дунава и Стара планина, тая територия се нарича провинция България. Българите са разделени на три. Една част са свободните българи, в така наречената Велика България. Втората част са българите в провинция България, те са наемници на Източната Римска империя. Срещу пари воюват тук и там. И третата част са част от Източната Римска империя. И император Юстиниан, който е роден в Виридиана, това е днеска в Сърбия, също е българин. Неговото име е Оправда. Баща му се нарича Исток, майка му се нарича Бегленица. Нали, имаме запазени източници, които ни дават сведения, че този човек е българин. И той обаче, това не пречи да воюват българи с българи по това време, нали? И има страшно много вземане даване с българи. Не може да се отърви от тях. И фактически книгата започва с това, че ние сме ни от най-ранните християни на Балканите. И християнството в началото възниква като локална религия на местна основа. И в началото е твърде различно. И след това, когато се унифицира, се оказва, че най-старите българи вярват в това, че Христос някога е бил човек, пък след това е станал Бог. Гръците едва в 3-4 век се усещат, че те губят влияние в Източната Римска империя и ако искат да си го възвърнат, трябва да се борят срещу българите. Защото те са 2 милиона, ние сме 15 милиона по това време. Ние сме империя от по времето на Атила, да речем, от Германия до Кавказ. И започват страхотни интриги и фактически убеждават императора Анастасий да почне война, така да се каже, срещу българите. И една от стъпките е първо да прати генерал Виталиан в Мала Азия, т.е. техният предводител го няма. Втората му стъпка е да построи дългата стена. Всички източници казват, че се строи срещу българите. 505-512 година. След това да изпъди патриарсите на българите от техните катедри. И възниква една гражданска война, в която в Северна България Виталиан събира 60 000 души. Той е главнокомандващ на тракийската армия. Нали? И иска да принуди Анастасий да върне свещениците обратно. Фактически това е описано в книгата. Описан е Виталиан и военните действия, които той води с Източната Римска империя, с опита му да кандардиса Анастасий да възвърне свещениците и да възстанови религиозният мир в империята, но Анастасий умира. Нека да си поговорим за изгорената църква в Цариград. Това е страшно интересно нещо, понеже е актуално в момента заради преминаването на Света София към исляма, така да се каже. Значи, първо, Биза е търговски град. На времето Паламуда, сега го няма да има, като тръгне от Средиземно море и се заблуждава в Златния трог. Хората ловят Паламуд, така да се каже, сякаш във ваната. Забогатяват страшно много. На един от владетелите има хубава дъщеря и иска да я даде на онзи, който построи крепост на стена около Биза. Това са всички тракийци. И Биза се казва човека, който построя крепостната стена. Така възниква Византион. По-късно е империя, Източната Римска империя, много историци наричат Византия. Тя е кръстена фактически на този град. И фактически възникването на християнство и друго, всичко става, да речем, в Цариград, това си е български град. По това време
Ако има конни надбягвания, да речем, партията на пресините, на тракийците печели, защото те са богатите хора, те излъчват императори, главнокомандващи и така нататък. Имаме 11 императора на Източната Римска империя. И гърците почват една война с интриги и, срещу българите. И фактически в един от бунтовите, 415 година, те искат да дадат църкви на, на гърците и има възстание на готите вътре, на готската армия вътре в Цариград, което е неуспешно. И възстанието на Гайна се нарича това. И във връзка с тия събития е изгорена българската църква тогава. Така, след това има едно много интересно... За колко време е възстановена после? Анастасия възстановява веднага. Те за тях не е било проблем. Да избие 15 000 души или примерно да унищожи нещо и след това да го възстанове. Да. След това прескачаме доста години и идваме по времето на Юстиниан. Отново гърците искат да сложат един негов племенник за император, а по това време двамата български главнокомандващи на неговата армия, един се нарича Бели цар, гърците го пишат Бели Зариус, а той е роден в Дупница. Нали? Има сведения, че негов братовчет е българин. Това означава, че и Белизариус е българин. И същият е и Мундо. Мундо пък е един също главнокомандващ на Юстиниан. Той преди отива при помага на Теодорих Велики да завземе Сирмион и е главнокомандващ дълго време на готската държава. И когато умира патрона му Теодорих Велики, той става главнокомандващ при Юстиниан на тракийските войски. Много интересно. Тия двамата помагат да се унищожи възстанието Ника, като на хиподрума избива 30 000 възстанници. По това време се изгаря още веднъж Света София. И тогава Юстиниан казва: ще повикам най-добрите архитекти на земята. Нали, сирийци, двама. И трябва да построят нещо, което дивата тълпа не може да унищожи. А пък и като дойде завоевател, като го види да се смее и да ни посмее въобще да го унищожи. И така възниква с 5-годишните данъци на занечиите в Цариград, Света София. Фактически Света София от самото начало си е българска църква. Да. Това също е описано тук в това. Също другият ми герой е Юстиниан, разбира се, и връзката му и войните му с независимите българи, и другият герой е Мундо. Нали? Това към също много е харесва. Към кого насочваш главно тази книга? Ами, аз бих искал... Какво ти е твоето съобщение, така да кажем, послание? Първо бих искал младежите да чета тази книга. И второ, бих искал историците и тия, които стават историците, и тия, които учат история в момента, да се усъмнят в това, което съм написал. И да го съпоставят с източниците. И да видят кое е творческа измислица на автора и кое е истина. И тъй като това е толкова важно за нашата българска самоличност. Значи Юстиниан издава две новели. Една 535 година и една 545 година, с което основава самостоятелна българска църква. С патриарх, който е независим от гръцкия патриарх, независим от Онеф Антиохия, независим от той в Рим. Ние сме самостоятелна българска църква от тогава. И тия неща възникват, той не може да се справи с нас. Нали, при последната му война, макар да е българин той, нали, при последната му война унищожена му е армията и той е принуден да даде една кола с злато. Това е описано от старите автори. Това е много интересно нещо. Нали, за да пристане. И въпреки това, нашите хора казват, няма да пристанем, докато ни възстановиш българската църква самостоятелна. Той вика, аз първият закон ви дадох самостоятелна църква. Да, ама гръци се месят. Искаме да имаме абсолютно самостоятелна църква. И това става със втората новела. От 545 година. Така че това е в основата на замисъла на тая книга. Нали, да покаже на нашите хора, абе, вижте какво. Ние в 6 век имаме страшна история. Да, така е наистина. Благодаря ти много за този разговор. И аз благодаря. С доктор Николай Колев си говорихме за книгата «Ураган над Балканите».